Здравейте хора, това ми е първото видео. Надявам се да ви хареса, оставете един лайк, абонирайте се и пожелавам приятно гледане. Първата част дори се сетих в началото да си изключа музиката, защото има копирайт. Нали? А откъде снимате? Защото аз Какво? имам... Откъде снимаш, защото аз снимам от Windows, Alt и R. Не, аз снимам от OBS. OBS. Я ми го после ми го напиши да мога да си го направя. OBS! OBS. Да. И там мога да стримваш и да записваш и което искаш да правиш. Оттам си нагласиш всичко за OBS. Да. Нали? Ама айде Чакай. да дадеш реди, искаш ли? Чакаме. Чакай малко са. Ето. Дал съм. Чакай, сега па трябва да го даунлоуда. Спихва ръбачка, бе, сега. Баси, колко Windows изкарах, бе? Бе, аз съм пълен тапанар. Какво направих аз? Не. Айде, бе, разбрах. Добре, сега го... майче. Сега казвате къде падаме. Отворих аз. Мен ми е се тая. Само не при много хора, защото са изнервям и почвам да полудявам. Точно средата на картата. Почвам да откачам. Колко неща отворих аз, бе. Добре, Тя има голд емоут, брат, не знам какво. Вяра има голд емоут. Там си много. Успях да събера V-Bucks за него и се окупавам миналата година. Аз искам да взема Hero. Но трябва точно 800. Ако знаеш какво е Hero, да? Не се сещам. Скин, който мога да сменяш цветовете както искаш. Първо мога да направиш син, черен, бял, оранжев, червен, лилав. Какъв искаш. Просто е си едно... Да, искам много този скин. 1800. Много е. Как са тенкваше на Буздрай, бе? Б! На мен не с Б. Как те ти е с Б, бе? Не с Б. Значи си... пълен аутист. 20-та степен. Пълен аутист. Има някаква яхта. Виждам. И е там. Аз ще скачам на тая. Опа, аз съм с скейтборд. Ми добре, аз съм на тази. Вера, някъде около нас. Не бе, ела тук на тая или е тая. Всеки си избере пуска една къща. Аз съм в средната, видимо аз. Аз съм в триъгълната. Аз съм тук, дед беше първата маркирана. До мене. Да. Снимаш ли, бе? Чук-джук! Снимаш ли, бе? Аз ли, бе? Да. Да си кажа, ама да. Я провери. Чакай, малко ти стичам с една тубавка. Малко на флеша. Да ги спине с Бе, къде то чезо е? Почвам да... Толкова кабели направо. Меткит. Чек, толкова кабели, не мога да си мърдам мишката като нормалните хора. Ай ти. Ще поводя. Аз съм с помпичка само. На туалетната има такова. Аз си намерих прекрасно нещо. Записваш? Добре, значи окей всичко. Да, ама аз записвам, че не съм какво. Това е някаква... Охо, емка, човек. Толкова да съм лъкнат. Синя емка. Идвам при тебе. Да, бе, ела. Ще хвърля една граната. Аз съм Някой чук-чук. Ела тук да взимаш... Дай ми го на мене, че... На мен ми те даде. Има хеликоптер. Да, къща имаше два чук-чук. Човек, защо съм толкова лъкнат? Аз чувам някакви честове, ама не ги виждам. Може на на талана си. Може да чупиш талана. Искаш да дойдеш? Намерих там, намерих единия. Беше в една стая. Един мастер, да? Някакво синьо оръжие.
Мале, защо съм... изчили. Гол. Не мога верно да ги оцеля. Аааа! Ние играхме трио и си викам, защото е зоната не играхме. Той я билди. То верно уме да билди, ма... Знаеш какъв е проблема? На мен ми трябва... да. Ще ми трябва друг път, ще ми трябва. Здрасти! Какво става? Аз се качих при един. Идва дощ. Снайпер! Някой иска ли го е това? Не мога, аз се качих при един пичага. Кой го хвърли това за Дейвса? Той ли го хвърли? Не бягай човек. Ма той откъде? Ааа! 300 място, кога се избиха хората, бе? Ready up. Ready up. Окей. Вярваш ли, нали го имаш този скин, дето е моя? Да. Защото е фри за телефона. Аз вчера цял ден стегнах Fortnite, за да мога да го имам. Колко ми бъде? За телефона безплатен, бе? Да, ти Да, трябва е тук, трябва да бе. играеш в телефон и да вземеш там да вземаш XP. Първо трябва да вземеш на 25 XP вземаш кирката, на 50 вземаш бакблинда, на 75 000 XP, не знам какво, трябва да направиш според мен да смеят. Еминем. Ние почваме, не знам къде сме. Какъв е Eminem, бе? Заради ме. Аз само виждах някакви рандоми. Имаше Да Eminem. не са си слагали доли. Абе, се тая ми я дайте по-бързо. Че, не знам. И на мен ме е стая, аз винаги, особено соло, си играя, просто скачам някъде. Да, и аз така. И аз рандом си скачам просто. Аре, е там. Искате ли е там, предлагам? Аз. Аз да ти скачам на твой моят маса, Окей. Че аз не го... Аз те гледах по принцип и затова казах да се да. Нищо, че пак. Да, ма скочиха доста. Да бе, доста. Още един тим. Че не е доста. Абе, не още един. Виждам два тима тука. Ама аз чувам. Аз скачам Два... на- не, един тим. Един. Аз качам тука. Хубаво е да се скачам нагоре-долу близко почти. Абе, най-накрая ще ми се манели марка. Добре, важното, че си намерих някакво оръжие, така че сайта ми дойде някой, ще го убия. И аз намерих Телефон помпа. имаш ли на Оу, ръцете им? оу. Да, Чакай, един това е по-лесно. Ти ако нямаш... Защото аз не ще компютър. Тях съм пълно нутки. Оп! Нок! Умри, бе! Аз имам само пистолет. Да, умре. О, аз чувам стъпки при мене. Аз чувам много около мен. Някой влезе? Добре, нокнат. Браво. Чувам още Да, стъпки. и аз един нок на... Приятеля му ме нокна. Не, И го бе, хилва. Вдига го. Убих един. Помощ! Минигън имам. Ела тука сега да ти разказвам аз си играта как се играе. Такова. Имам за хилове имам тая базуката. Не знам дали я знаете коя. Аз нямам помпа, ама... падна! искам да спасявам Вяра. Аз имам да Има спасявам. двама в къщата. Аз съм тук отстрани на къщата. Чакай, че намерих още един. Стой, само ще ходя да го убий този. Една помпа няма ли? Вяра, те идват. Ох! Умри, бе! Ай, Ще еба. да. Чувам тук много такива. Така. Не знам къде отидох. Така. Чай да ти дам няколко хилчета. Чакай! Не. Стой, аз имам хилове. Да дойде. Ама не, Да, аз се хилваш хилвам. Аз се хилвам с базуката. Аз имам хилваща базука. Добре, Заради да ме стреляш мене. Виж. Човек, аз имам базука с хилове, не знам какво го... Не, бе! Някой иска ли голям такъв? Макар. Май Тя свърши. вяра на... Не, ето просто зарежда. Или? Вярче, искаш ли Ето, този тук тук е в мен? нула. Добре, Искаш ли го? Остави. Толкова се. Вярче, искаш ли го това? Какво? Да го изпиеш.
Намерих си помпа, доволен съм. Хилвата на Изпи го. 200. Хилвата на 200. Дори и да си на... Ребутват. Мене ма кракнаха. Избягат. Сега ще дойде и аз. Бил го. Те заминаха, тримата заминаха. Ама аз съм на малко. Ако не сте го изпили, онуй да ми го дадете голямото. Аз го изпих вече. Има ли нещо в тази базука? Има такива. даже. Само един ми трябва. Да. Ето само един ми трябва. Чувам чест. Аз имам 0 патрони на помпа. Ще ходя взема някаква кола. Някой емка искам. Не ми трябва. Аз ще си взема от тука. Аз ще дойда на тази къща. Не, ти си такова лутно, нали? За 100... Виж, за 170 материал може да си купиш разни глупости. Аз имам аз имам бая. Бая. Купих си RPG. Купих си RPG за 170 дърво. Я дай да видя къде си. Мога да ходим, ако искате при това майче, няма никой там. Тая е машината. Ако имате 150 дърва, може 170. Аз имам 400. Може да си вземеш RPG. И тая базуката за Ето, купане. едно. Не, това е 100. Не. Чакай, те са менкат. Чакай малко, ето. Те са менкат. Да, чакам. Да отидем до друго място да улутваме. RPG не мисля така с RPG много. Не, няма да взема с RPG. Ай, качвай се. Абе, тук вътре гледахте. Имаше патрони, да. Може да взема лампото. Какво? Браво на теб. Искам да видя дали има някакъв буст. Няма. В второто и няма такова. Тая кола няма. Чест, още един чест. Бате, пропуснахме честове. Много искам града. Айде, ходим към града, Да бе. забием бистите. Нищо, че няма никой. Отивам нупчетата. Има лут. Те са лутнали всичко. Не има и там лут. Тая къща не е отворена вратата, тъй че... Оп! Тръгваш пак ти видял ли си нещо? Какво стримате, бе? Хора ли има? Пред мен има, пред моята къща има. Нокнат. Видях един. Нокнат. И тук отзад има още един. Ето ти приятелям. Ти го. Нокнат. Не, лате, бързо! Ту се му убия Димич. Майко, чувам 50 човека. Ето още един. Добре. Легендарна помпа, искаш ли? Много е опната тая, между другото. Който е най-добър тук да я взема, защото това е много опната помпа. Ами някой ще ходи ли за ребут? Вяра, минуто. Айде спиш минуто. Някой има ли метки? Ако някой има метки, да каже. Аз съм умрял, може би. Легендарна помпа! Защо имаш да взимаш 2 райфала? Нямам си на представа. Кай да го ребутним, аз ще дойда, изчакай и не почва без мен, чу. Да направя по-бързо да го Той ма ребутни. Пичо е то отзад. Колата. Ще я взема. Иде. Това са бобки. Че прескачи гледа. Тимург! Някакво да го кажа. Някой иска на RPG. Оставам едно на земята, което иска да го взема. Не. Не, ми трябва хубава помпа, защото нямам помпа. Тя да се обикалям по къщата.
Малко е гармяно всичко. Падна ли бе? Не, падна ли бе? Мене ми фризна за една секунда между другото. Пистолет и материал. Така, пусна. Айде да ходим. О, намерих си медкит. Да лута, може че. Аз един хил нямам. Намери си честа. И храста ми. Дай ми метките. Метките дай. Да, бате, аз винаги ли съм магнит на хора, бе? Ти чуе? Човек при мен. Чакай, че видим. Нокнат! Някой има. Некой друг ми се обади при мене. Да, при мен някой има. Къде бе? Его. Падна! Втори. Вие къде отидохте, бе? Виждам. Браво, бе, Вярче! Тя е салто М. Ние с Вярчето сме много добри. Тя е салто М. Да, но... Ама аз пак, аз бая помогнах, убих двама. Хем е свикнала, хем имала се им. И не се функционира ни лаги. Да. Ако вляза на мене ми е на 3 FPS. Само по някой път, примерно, като че ми е първа игра и като играя с някой друг човек, по някой път не ме пуска в играта, ми пуска по-късно или въобще не ме пуска, ама после се оправя следващите игри. Компютър е така, по-бавно първата игра зарежда по-бавно и после вече... Чест. Че аз нямам Шил, почти къде нищо. Маряне, къде тебе, брат? А! Какво? Заради съм ти. Така, може да огледам периметъра между другото много добре. Така, е там има чест, летям. Ох, не стана нещата както аз ги исках. Моята ясна. Има ли медкит? Има. Паднах лошо. Има някакви неща. Аз предлагам да ходим към навътре. В краищата е по-хубаво да стоиш. Добре, да За да оцеляване. не стоим толкова в краищата. Аз искам да те биеш. Не, тогава си намерих. Има гъби за шилд. Знам, Учи ящи. аз съм на макс. Не съм на макс. Не си на макс. Да, сям. А що си помислих, че съм на макс, бе? Първо си изпийте минутата. Първо ти изпи минутата, защото Вяра само гъби трябва. Да. Скарче! Чува се между снай... Какъв късмет! Каква хубава помпа не намерих просто в рандъм храст. Стрелят се. Мога да ходим към тях. Чакай малко, бе, трябва изпи още бая. Аз съм тук на фермичката. Затварям птийки. Виждам ги. Ей там. Помпа, не тук. Още 4. Ей там някъде. Идвам да помагам. Ама аз в момента просто си обикалям из фермичка. Има за апгрейд на оръжията, който има оръжие за апгрейд. Не, аз ще си ги апгрейдвам. Стой, че съм в ставинка. Аз нямам никакъв късмет. Имам още гадна емка. Лаунчпад! Во! Ура, готов ли сте? Сложих лаунчпад. Какво? Такова като батут, дето хвърля на... Да, разбрах. Къде бе? Тук. Аз съм го сложил там. То ти е в инвентарно.
Мен ма стреля някой беше. Или вярах ти стреля. И на мен така ми се Давай, не стори, се че опитвай. някой се опита да ме стреля. Тук ходи Да. някой крас, тук в крафтен. Пред мен е в крафтен. А, да, чувам. Не, тук пред мене. Бъгна ме. Бъгна. Медкит. На мен не ми трябва. Някой Някой бикшут. там. Вяра, ето бикшува. Не спи го. Аз взема медкит. Ай, ходим са две избитките. Ей, Бият се. Мале има така. О! Бягат. майко ми, то с какво оръжие, бе? Двама са. Добре, един е нокнат. Ето го другия. Браво. Мале, те са много слаби. Вяра. Така, медкит. Виж? О! Мога ли да си взема една? Още един легендарен рокет лаунчер. Защо има толкова много? О! Не е това, което си мисля. Някой легендарен рокет лаунчер. Това ще го изпия, джига ще го изпия. И това ще го взема. А това Така Legendary Scar е мой, по принцип. Вече е мой. Добре де. А нищо. Пазите, Ела, такъв ги пия. Вярче. Да. Чакай малко, не бях ли намерил един Big Shield, бе? Не. Я чакай малко. Вяра, че ходиш на финала на къщен фон. Да. Да, и аз. И за там ли имате билети, бе? Да, бе, ще ходим. Значи може да се видим. Може и да може. Може и да не може. Може и да не може. Абе, това не ми трябва вече, то граб. Така. Как ще вземем медкидове. И аз как да взема нещо. Ми ги па медкидата те. Некой цапна? Те се стрелят на там на... Не! Човек? Да, човек. Това какво е? Ауто снайпер райфъл. Вземам го. Вие как стрелнахте? Добре. Вяраш ме изчака. Ето ви за кола. Ето кола. Тук е някакъв. Тук е хората ходят. Един ходи от хода. Качих се кат куче. Това са ботове. Това забравих, че това ботове. Тук мога да ме жулта. Бот. Картата. Идват. Ходят ботове. А къде е това? Я ти го намеря. Ай, Вяра, идваш ли? От това оръжие? Да отваряме сейф, Майко ми, някакво оръжие. Къде си? Долу. Да. Видях. Чай се барикадирам. Нищо няма. Или? Какво е тук горе? И какво намерихте тук? Ние тук само напълнихме и нещо с чак работи. Давай. Аз ви чу. О, злато. Нема злато. Чува се, че ходят, ама май са бот. Някой си е такова ботче ли, бе? Ето ги, хора! Падна. Бе, аз това го убих. Има много метки. И аз имам много метки. Не, нямам никакви. Добре, взема... Ама оръжие. Аз вземах много метките. Поне имам един някакъв.
Ема аз имам минита, ви някой да вземе метки. И аз вече взех. Аз съм с медкитове. Медкитове аз имам. Да, и аз взех метките. Добре, да ходим. То зоната е тук, тъй че мога вече почвам да се оглеждам. Да. И за кутийки да вземем, че ще ни трябват. Дроп. Е, там виждам една горе. Ей, там в далечината при дървото има човек, Къде? който идва към реката. Ето А, го, да, видям. там по брега. О, добре, хитнах го. И аз го Ой, хванах. А, победихме! Айде победихме! Айде, добро. Аз Аз тъкмо да хода за кутията и вие го убихте и то се Аз- оказал, че е Виктори. Давай, реди. И я дай да видим. Аз имам 6 кила. Аз не знам колко имам. Аз колко ме интересува. И аз не знам колко имам. Аре, втора победа и е топа на банкета. Ще пиеш. Почай. Аз даже не гледах колко хора има останали живи. Това Петя не знаеш къде ще намеря човек, той сам също. Аз дори както че не гледах колко човека остават, просто се биех толкова. Тия двама се бяхме убили. Да, така е. Той играе само един-два човека. То няма никой. То Да. само пропхънтове има хора доста. Искате ли? Ейто там. Ей, Тук, чакай малко. Е тук. добре, айде, аз ще го открия. Че аз го нямам открито, нали? Аз качвам само на едни дадени места и за ти нямам открито. Чакай, не мога да си го махна, Марка. Буквално мапа е съставена от само няколко отряда и мапа е гъвна. Да. Аз ще отида на Кейл. Искам да отида на Кейл. Аз ще Има отида един на отбор висока. при нас. Има Аз един отида на отбор висока. при нас. Има един отбор при нас. Повтарям, има един. А не са били един отбор. Те са отишли за друг. Отиш, Не, аз. Знаете ли, че тук май сме сами? Да, ние сме сами. Някой лети до мене. А, да, Защото има аз един не човек, чувам. има един човек тук. 8. Ама съм набих. 8. И още един лети до мене. 34. На много малко, аз нямам патрони за SMG-то. Не ще го убия. Тук летеше още. Аре бе, умри бе. Отвъм още някакъв лети. Да, лети точно. Не знам колко време ми трябва да. Аз вече нямам такова и трябва да хода. От мен има един. Убил го. От мен е един. Аре бе, умри. И още един умря. Айде бе. Имаше невидима стена между един асансьор. Чувам стъпки. Да, и до мене чувам и аз. Ти до мене ли си близко, бе? Да, близко си. Да. Моята сграда има един. Ти чуе помощ? То сме на спами. Някаква жена, аз не виждам. Добре, ще трябва да работят. Пий си минтата при мене. Добре. Горе ли? Аз умрях в един асансьор, той е вътре. Вътре в асансьора. Беше, ама сам не знам. Защото не чувам стъп. Чувам хил. Да, Някой си хил. ти как мога да бягаш, ако не си такова жамъра. Ето го, мишката. Браво, бе! Фу. Браво, бе! Браво, Дарам. Добре. Той какво е? Той топчето ти в момента. Дай ми Даваме да го хвърля. Да го хвърля ли? Ела. Ела! Малко заграждение. Айде, бе, Ама умирай, навънка копаля. Чакай да ме работи. Ама. Ей, тук вътре враг в асансьора. Беше много Да, мъчително. видях. Беше много мъчително. Картата. Ви двамата ли ще ме работват? Мгм. То почва. То не чакай.
кара много як това пак. Мерси. Точката няма. Така, идем на тази къща. Или... Чувам ли често, бе? Да. И аз чувам тук. И ще си търся хилове. Чик-чик. Аз се реших в най-малката къщичка. Чест. Хайде бе! Не иска да ми сложи... Снайпер райфл, а не? Кой е това? Не знам. Ой, ще ми дава за първи път виждам те. О, добре, намерих си храна да се хилна. Аз взех чилджък. Някой ако иска такива бандажи има. Или не, медкит имам, който иска медкит. Малко трябваше да ги... Мерси за метките. Бандаж, базука. Така базука е за кило. Аз вече се хилнах. Само казвам, че за кило базуката. Искате ли такава Какво такова? помпа? Да, искам. Еми, ела си я вземеш. Чай, че не знам къде са казва. Дойдох тук преди радио. Да. Охо, тук парк са е. Що се щупи от тавана, бе? Не знам. Или по-скоро пода. На тебе. Не да знам. Що съм го Ми, щупил. кажи. Взема ли си корумката, бе? Коя са? Да. А оная помпа ще ти остава. Вяра, ако искаш една помпа, так я взема. Аз взех синя. Ама друга. Добре. Тя сега се чуди, да я взима ли, да не я ли взима. А този Според Аз мен. защото гледам дали и бачка това ауто има, защото на някои оръжие има, дето не им бачка. Хеликоптер. Хеликоптер! Хеликоптер, паракоптер, паракоптер. Или аз така смисъл. Падна. Човек. От хеликоптера долу. То се построи. То много стри, бяга от тук. Бабой. Къде скачи това стои? Не съм го крайкнал още. Има кола. Да, и още един човек до него долу. Айде, пак. Идва! О, добре, се опитвай да ги... Както казах в началото на видеото, надявам се да ви е харесало. Впрочем, че ми е първо видео. Лайк, subscribe и довиждане.